Мои стихове. Огъва. Върви назад, а не напред. И да, върви назад на дявола с ръката, приправя си път към зората, която чужда е на нея, блинува за добро, а мрази, рие като вола, мърси тя чисти хора. Душа пък чиста е била, в дявола се препознала, балон не, а търбух, търбух, но не на мечопух. Вяра има в злото, мъст гория. Шамари собствените си лъжи и тия, дето й помагат и се крият. Чужда кръв с нея пият. Няма истина в дявола, в нея. Пак намесва Бог, но с нея той ще се разправи най-подир. Смръсните и средства и пешкир пере на зли хора без умора. Не спира да се хвали, възхвалява, другите да оценява, направлява. Наричай тъгата дама, но с дявола си играе дама. Сама изхвърля си и рекламира, лъжи, интриганство и позира.